Днес, 9 май 2025 година, точно 80 години след края на Втората световна война, отнела живота на 60 милиона души, включително 27 милиона съветски граждани, ние, гражданите на Европа, навдигаме глас. Срамуваме се от нашите правителства и Европейския съвет, които не са научили уроците от 20 век. Европейският съюз, който някога беше замислен като проект за мир, беше изопачен и по този начин предаде самата същност на Европа. Затова днес, 9 май, ние, гражданите на Европа, поемаме съдбата и историята си в свои ръце. Ние обявяваме Европейския съюз за провал. Започваме с гражданска дипломация и отказваме планираната война срещу Русия. Ние признаваме съвместната отговорност на Запада, европейските правителства и Европейския съюз в този конфликт. Ние, гражданите на Европа, заедно с Европейския проект за мир, се изправяме срещу безсрамното лицемерие и лъжи, които се разпространяват днес, в Деня на Европа, на официални церемонии по държавната телевизия. Обръщаме се към гражданите на Украйна и Русия. Вие сте част от европейското семейство и ние сме убедени в това, че заедно можем да организираме мирно съжителство на нашия континент. Пред очите ни са снимки на военни гробища от Волгоград до Рига и Лотрингия. Виждаме пресни гробове, оставени от тази безмислена война в Украйна и Русия. Докато повечето правителства на Европейския съюз и отговорните за военната кампания мълчат за последиците от нея за населението, ние научихме урока от миналия век. Европа означава не на войната. Помним постиженията на европейското строителство през миналия век и обещанията, дадени през 1989 година след мирната революция. Призоваваме за създаване на европейско-руска младежка организация по модела на френско-германската младежка организация от 1963 година, която сложи край на наследствената вражда между Германия и Франция. Искаме прекратяване на санкциите и възстановяване на газопровода Северен поток-2. Отказваме да харчим данъците си за оръжие и милитаризация за сметка на социални програми и инфраструктура. В рамките на мирната конференция на ОССЕ ние призоваваме за създаване на европейска архитектура за сигурност с Русия, а не срещу нея, както е предвидено в Парижката харта от 1990 година. Ние призоваваме за създаването на неутрална Европа, свободна от влиянието на САЩ и играеща посредническа роля в един многополюсен свят. Нашата Европа е постколониална и постимпериалистическа. Ние, гражданите на Европа, обявяваме края на тази война. Няма да участваме във военни игри. Ние няма да превърнем нашите съпрузи и синове в войници, нашите дъщери в медицински сестри, в болници и нашите страни в бойни полета. Предлагаме незабавно да изпратим делегация от европейски граждани в Киев и Москва, за да започнем диалог. Вече няма да стоим и да гледаме как нашето бъдеще и бъдещето на нашите деца се жертват на олтарна на политиката на властта. Да живее Европа, да живее мирът, да живее свободата.